Не съм изпращал лично никой в Либия, но чувам очищени да ги везем. Я няма ли пак Алибия? Я някой наш посочил, те са. Разправят за разявали с спин. Какво ли празните глави ни пляпат? Ако е тъй, то по-добре да се разпита Аладин. Как ви ги върши с вълшебната си лампа? Освободете нашите бедички, не са ви заразявали с спин. По-вероятно е да ви изпият спирта. С този безразсъден сух режим, Кадафи, ти и вашите лилибошки, не с истока хванахме един, да заразява родните кокошки умишлено с грипи спин. Промъква са в потайна доба тихо, така поне призна си пред съда. С грипки заразявал с кихане. С спин, по полупът. Освободете нашите медички, не са ви заразявали с спин. Не виждате ли, че са просто птички? Или поне са синоним? Са стопки инквизирали, мишкото имат, а ние откакто влязохме в Европа, само затворихме си двата блока, трима. Либиеца разпитвахме с сопа. Кадафи, чуй, предлагам ти размяна. Вземи ме мен с родата, те да се забръщат. Едно ще искам само в замяна. Не. И тъй ще бъде екзекуцията публична. Да вземеш, да обесиш първо тъщата. И тъй ще бъде екзекуцията публична. Да вземеш, да обесиш първо тъщата. Освободете нашите медички, не са ви заразявали с спин. Аз виновен съм за всичко, да пиеме за сухия режим. Аз виновен съм за всичко, да пиеме за сухия режим. А навън се вали и песента се носи надалеко, не сте сами, але и ни не сме сами, не сте сами, але и аз не сме сами.